Жеруна в огън гореше. Жеруна в огън гореше, в котил хоро играят на Бърдукова поляна. Мумити баш применени с отлазяни и леци, с джамфезяни фустани. През 1800-та година кърджалийските орди, предвождани от Индже, нападат Котел. Котленци, начело с прочутия Божил Чурбаджи, са готови да бранят своя град и го оградили с високи зидове и големи порти. Наумили си и друго. На Бърдукюва поляна, писва Гайда, завило се хоро голямо. На всяка порта Гайда и тъпан. На Грънчаровите порти две гайди и два тъпана. Кърджалиите пратили хабер Котел да се предаде мирно, иначе ще го изравнят с земята. Отговорът бил загънат в бял пешкир, барут и куршум. Три пъти премерват сили в люти схватки, докато над Балкана се разнесли викове: «Бягат! Дърпат се!» Котленският летописец Жен Довичов пише: около 1800-та година са заградили наоколо Саздовари и Шарамполи, когито чурбачувал Божил Чурбачи и когито нападнали кърджалиите, за да запалят и оберат всичкия котил и да го направят каквото направиха Жеруна. И откъм югозапад, страната до реката, що се думала Бърдюкова поляна, там се събирали всичките млади и стари мъже и жени. И мъжете били все овооружени и играли хоро по все празнични дни. И тъпани гърмели, и гайди свирели, и кърджалиите гледали и с разбойна. Георги Раковски пише: и видеш ви такива неустрашима дерзост на котляните, то кърджалиите отеглили се посрамени. Така пее и песента. Жеруна в огън гореши, в котил хоро играят на Бърдукюва поляна. Мумити баш применени с отлазяни и леци, с джамфезяни фустани. Чето покрай ходяше и сина гоча думаше: брегочо жерунянино, брегочо жерунянино, де се плазя в котил, де са порядку табите. Чуна Индже думаше: бре Индже, Индже войводо, бре Индже, Индже войводо, в котил се лесно не влазя, че са се сербе с хората и са на гастута бите.
На всяка табя пугай да, пугай да, още потъпам, пугай да, още потъпам. На гранчерювите порти две гайди и два тапа, на нишата пусна да влезеш.